В работата ми с деца като психолог имам наблюдения, че понякога е доста трудно да разпознават различните форми на насилие. Всичко, което получават те като пример на улицата, през екраните, в училище, в къщи, им въздейства по такъв начин, че те трудно различават формите на насилие и се включват в тях, стават част от насилието, било то под формата на жертви или под формата на насилници, даже без да разберат, че са в някаква от тези роли. Поради липсата на социални и емоционални умения, те нямат инструменти, с които да се справят при конфликтни ситуации. И за това много често агресията е първичен език. Дълбоко вярваме, че всъщност всяка форма на агресия е повик за внимание. Имеус над 10 години работи за разпространението на култура на мира в различни ситуации. От това как се решават спорове между търговци, през това как решаваме семейните конфликти, спорове между съседи, приятели, до това какво се случва в нашата образователна система и как медиация може да помогне като средство за справяне с агресивните прояви. Чрез медиацията се случва нещо, освен фактическото разрешаване на конфликтите, на тях им се задоволява една нужда, която всъщност за бързаното ежедневие я оставя в страни. Те биват чути, биват изслушани. Децата не могат сами да развият социално-емоционалната си интелигентност, ако не им бъде помогнато, ако те не бъдат подкрепени в целия този процес. И за това всички ние сме отговорни. И семейството, и училището, и обществото като цяло. Конкретно по-настоящем фокусът на нашата дейност е училището. Как в училищата да се предложат и възприемат, припознаят способа на медиацията като начин за уреждане на спорове и конфликти. В рамките на проекта бяха проведени редица срещи с учители и ученици от редица училища в цяла България. За да се доближим максимално до целевата аудитория на нашите дейности, решихме, че най-ефективният начин ще бъде да заснемем филма "Другата гледна точка". Когато го представихме в рамките на срещите ни с децата, резултатите и ефектите бяха изключително за мен лично вдъхновяващи. Конфликтът, който беше представен в филма, се оказа изключително близък до тях. Те много бързо и лесно всъщност разбраха, че собственици на този конфликт са самите те. Те притежават както властта, така вече след тези обучения и в някаква част уменията да го адресират по ефективен начин. Тези инструменти, които ние предоставяме, са умения за цял живот. Всъщност в рамките на училището те могат да ги усъвършенстват в една подкрепяща среда, което в последствие може да се окаже изключително ценен инструмент и за техните бъдещи професионални реализации. И именно за това учителят през социално-емоционалното обучение може да развие вътрешния компас на детето и през училищната медиация всъщност да формира една култура на диалог в училищната среда. Методология, която е апробирана многократно, дала е своите резултати, помогнала е множество училища в редица държави да подобрят микроклимата. А след като се подобри микроклимата, по естествен начин се подобряват и резултатите академичните на децата, а оттам и те растат като отговорни личности, което е основна цел, мисля, на всяко общество, не само конкретна цел на организация Имеус.